Елате, нека се обединим в оповестяването на Божието съществуване и истината за сътворението. Вселената е пълна с доказателства, които оборват погрешно насочените философии на неверниците. Всички хора, които се вслушват в гласа на съвестта си и изучават Вселената и природата по един искрен и обективен начин, ще открият очевидността на сътворението навсякъде, където погледнат. Всичко, било то живо или не, съдържа послания, представящи ни превъзходното майсторство на Божието сътворение. Ето така ние сме заобиколени от знаци, показващи Неговото съществуване и единство. Един от най-ефективните начини за отстраняване на непознаването от хората на тази истина е да покажем подробно множеството доказателства за сътворението и неговото съвършенство. Това ще накара хората да се замислят върху нещата, които никога преди това не са оценявали. Например, тялото на всеки човек е голямо доказателство за сътворението. Очите ни са по-комплексни и превъзходни и от най-модерната камера в света. Всичките ни телесни функции работят в хармония и равновесие помежду си, а химичните процеси, които могат да бъдат възпроизведени единствено в големи химични заводи, проистичат отлично в нашите сравнително мънички вътрешни органи. За нас Бог е сътворил безброй много хранителни продукти, като всичките растат в една и съща почва, но имат различен, възхитителен вкус, аромат, външност, витамини и минерали, от които се нуждаем, за да се запазим живи и здрави. Всички плодове, зеленчуци и другите източници на храна представляват доказателство за Божието сътворение. Днес по-голяма част от хората се възползват от Божиите блага, без дори да помислят за тази реалност, и затова никога не им минава и през ум да му благодарят за тях. За да може да се сложи край на това незнание, искрените правоверни хора трябва да обединят сили. Цялата Вселена е изпълнена с толкова много детайли, но в ежедневния си живот повечето хора почти не се замислят за тях. Съобщаването на хората за тези доказателства на сътворението и последиците, които оказват върху собствения им живот, ще ги накарат да обмислят и по този начин да признаят Божията сила и мощ. В живота, морала и поведението на хората, които опознаят Бог и го оценят с истинското му величие, ще настъпят благоприятни промени. Един човек, който е осъзнал Божието могъщество, би направил всичко възможно, за да изпълни неговите заповеди по най-добрия начин и да живее според морала, който той би одобрил. Това от своя страна ще увеличи броя на хората, които ще са внимателни, скромни, толерантни, разбрани, търпеливи, лоялни, самоотвержени, милостиви, смели, непредубедени, честни и справедливи. И благодарение на разпространяването на морала, на който той ни учи, светът ще стане едно прекрасно място. Затова, елате и нека изучим истината за сътворението. Нека да ги проучим и да съобщим на всички хора. Нека ги приканим да обичат Господа, да му бъдат признателни, да живеят според морала, който той ни повелява, и да му се прекланят, за да спечелят неговото благоволение.